И точно както спираме следващия епизод, почваме следващия. Do you have what it takes to defeat the rats? Да почваме плъховете, да видим. Your choices. Мога ли да се чупя плъховете от бой? Екстерминатор ли ще съм сега? Кърс, twice the fail. Всеки път, когато... Губя по 5 голд всеки път, когато избера fail. И 10 голд всеки път, когато избера huge fail. Затова просто няма да грешим с картите. The rats. They have swarmed up from the dark places beneath the realms of humanity and now squat amongst your cities and feast and shriek and hunt and writhe. Мога ли да я разгледам тази карта? Още не знам какво прави. Трябва да я докопам. Така, им щит, Armor of Cold е тук, всички хубави неща, тези ръкавици, които са първите, които май имам. Супер. Нещо, което искам да сложа тук, мейсове, сордове, нормални, не изглежда, добре изглежда. Хайде да почваме тогава. Или я все пак, защото макар за мен да са минали секунди, за вас е минало поне едни 2 дена. Това са различните бонуси, които почвам да правя от следващия епизод. Изберете ми един бонус, с който да играя от тук нататък, или може би всеки епизод ще сменяме бонуса, ще видим. Ако някой ви се стори по-интересен, го предложете, паузнете видеото да може да ги прочетете всички. Така. Но сега да започваме валето на чумата. Our Lord of Plague does like to rub your nose in misfortune. Много обича да ми трия носа в лоши изживявания, аз мога да трия носа в смърт. Айде, дай ми го. Много ме кефта анимацията на тази игра. Вижте детайла само на тази игра. Тук огромната каверна отзад склоните. Тук до сега имаше едно паяче. Книгите, един псевдонекрономикон с метален или костен череп, не знам какво. Яко изглежда. Само светлината от огъня. Наистина много ми хареса как е направена тази игра. Откъде да минем? Почваме с 20 храна този път, не 15. Ще минем 2 пъти надясно, после нагоре. Господин Лионел, как си, приятелю? Ще правим ли неща? Аз съм господин Лионел, знаем за теб, да. Това миналия път ми даде еквипмент карта и мисля, че може да ми даде нещо различно от щитите, че да му дадем малко храна. И да видим какво ще ни даде. 4 Gold Gain карти. What? 25 голд, супер. 15 голд, прекрасно. 10 голд. И 15 голд. 75 голд от самото начало. Супер. Helpful priest. It amuses me to watch them theorize. To attempt to discern the very likeness of the gods down to their toes. Ето това трябва да следим. Което влезе, мисля, че ето тук или ето тук. 50-50. Това е. И нито едното. Окей. Една блесинг карта. Една блесинг карта. I made that a little too powerful. I will have to rebalance that next time. Вече ще се хилваме по 10 всеки път, когато ходим, но за сега сме на пълна кръв и не мислим да поемаме демеджите, че не знам колко полезен е този блесинг. Ето го този мейдън от миналия епизод. This token will unlock more cards if you can defeat this encounter. Един ден, какво? Срещаме... Да, това е нормалния мейдън. Нека да я помолим учтиво. Така... Почва да мисли преди да си резне един кичур от косата. Както желаеш, но бъди внимателен, смъртен. Имаш... Тейнт, как да го преведа? Белега на гоблин около себе си. Миришем на гоблин, ясно. Така... Well done. Получихме косата на мейдънката. И токена на картата. Това трябва да е изхода от ниво? Стълба. One more step down, and we may see the end of this, or another set of stairs. Each of these cards is crafted from your memories and built from your experience. I created them, but only in the abstract.
It is the importance you place on them that makes them real. Това не трябва да го избираме. Това не трябва да го избираме. Значи това е безопасно. Така. Найкотмент карта. Какво получавам? Ето го големия чук пак. Супер. Искам го. Прекрасно. Магазин. Окей, слайд. How will you cross this time? Да видим. Искаме huge success. А това не го искаме. Кое ще отида отгоре? A choice. Select your desire. Какво? Сега изгубих 5 голд. Една пейн карта. Само не перманентен. 3 голд. Ouch. Това ми е най-малкият проблем. Магазин. Your provisions are running low. Can you press on? Искам да се доближа до магазина. Това е... Каменар. Бижутер? Бижутер трябва да е. Да. Храната ти е скъпичка. Ще си купя малко. Да видим какво продаваш. Това ме интересува. Healing Ring. Consuming Shame. Отрова. Но сега актив трябва ли ми? Mercenary Contract дали би се избил? 3 ползвания. Знаете ли, сега няма да купувам нищо. Ще си купя още малко храна да им просто. 45 години остана, би трябвало всичко да е наред. Сега можем и вдясно да се отбием. Предполагам, че на всеки етаж би трябвало да има магазин. Само предполагам. Уп. Песента на белия Минотавър. There's a token in it for you if you win. Стряскаме мисълта да се бия с Минотавър, имайки преди... Не, им тежкият чук, всичко е наред. Така, чашата и варела... Чашата и варела е името на кръчмата, която е известна с това, че привлича най-талантливите певци. Отивам там, изморен от приключенията, но тази вечер... но забавлението за вечерта ме кара просто да се седна до огъня, имайки преди, че най-вероятно е някаква чалга. Най-големите певци. Азиси Фики, Амено Свят, Амено Hand of Fate. Часове минават, тълпата се изтънява, певците почват да се движат из стаята и се пеят. It has been called the game of eternity that we play. I didn't think that meant you'd take forever to make a decision, mind. Добре, знаеш ли колко е трудно да четеш нещо и го превеждаш, имайки преди, че е написано в старинен стил? Моля те. Дилър. Почват да свират специфични желания на малки тълпи. Това не ме интересува прекалено много. Някой се доближава до мен и ми казва... Леле, какво си имаме тук? Някой изпъкваш... не мога да говоря. Някой изпъкващ авантюрист. Какво искаш от мен? Пее ми песен за белия Минотавър. Легендарен звяр, който е изключително мощен и като войн, и като магиосник. Така... Пребил е всеки приключенец, който му се е изправил. Белия Минотавър не е мит. Срещнах човек преди 2 вечери, който го търси. И имам аларма от Dungeon Hunters, не мерси. Добре, какво? Ето тази карта е сейф. Това е success. Супер. Вече изгубих следа от какво правя. Харесва ми как изглеждаш. Да му дадем 5 голд на момчето. Токена е мой. Окей, токена е важното. Изглежда скоро ще бием бял Минотавър. Магиосник Минотавър. Не искам да минавам през магазина пак. Няма нищо интересно там в момента. И да продължаваме напред.
roaming ever forward, hunting for the truth. Това е много... Crypt rubbing. I'm not sure the dead fighting back makes this any more dignified. Аре да ги пребием. 2 huge success карти. Тези двете ги искам. Тази е едната. Какво изгубих 5 голда. Ще се бием с тях, никакъв проблем. Само 4 енамита. Ако са 2 скелета, не знам дали има ranged тях. Now we begin to raise the stakes. The arena itself will fight against you. Beware of my traps. Хаха, капана го уби. Супер. Но поех много демидж. Се гледа, че този блесинг ще е полезен независимо. Какво ще намеря? 3 гейн карти. Една equipment карта. Healer's Ring, което да си купи. Супер. A recipe for a happy life. I doubt things will end that way, mind you. И още 3 храна. Супер. Нова карта. Devil's Choice. I like this demon. Избора на дявола. He lies as often as he tells the truth. Забулен демон идва на пътя ми. Тук съм да тествам силата ти, така наречени герое. Избери си противника. Айде, не сме били мишки, ще бием мишките. Не си могъщ герой. Ще ти дам да живееш с избора си. Аре да бием мишки. Да видим гадни ли са всъщност. С тежкия чук сме, тъй че се чувствам добре. Ето го ща. Тежкия чук. Това стрели ли са? Има ranged плъхове. Plague by name and plague by nature. Рефлект. The rats leave behind a deadly toxin. Значи оставят токсин. Това не мисля, че е добре. Май трябва да избягаме от труповете или от атаките. Ало, да, виждате ли зелените ефекти тук? Плъховете, когато ги убием, оставят токсин, от който искаме да избягаме. Оп. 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 Виждам те. Ох. Оу, не е толкова бързо, бе. Я спокойно. Бум. Окей, мишките са неприятни. Мишките са неприятни. Да, все пак играта трябва да става по-трудна. 3 гейн карти. За 4 мишки. Ring of Survival. Всеки трети комбат, да, това го имахме и миналия епизод. Супер. 15 хелт. Ето го Instant Potion. Ето го. И токена на картата. Пак ще се отварят бустърчета. Нова карта. Това е горящо село. Интересно. Да видим. Win this and claim my token. Искаме да последваме нападателите на изгорялото село, да. Следвам ги до отвън. И срещам цяла шайка. Това не ми се чете, съжалявам, наистина ми се губи време в епизодите. Ще правим на интересни. Айде, ще се бием. Ау, падам в портал. 4 от ада. Какво е това? Окей, в момента изглежда сме в ада и трябва да се бием за свобода. Искам токен. Това са мишки, това са огнени мишки, дяволски мишки. Сериозно. Това не може да се дочне. Това може. Това може. Контратаките са истински. Кют, не. Това няма как да се избегне и са много бързи. А вие на колко кръв сте? Сега да убия един.
Оп. Контрата. Тази умря. Тази умира. Или не. Тази умря. Оп. Това е минимално ден, все пак. Ето. Неприятни бе. Наистина тежки. Получавам ли токена? Това ме интересува в момента. Токена е мой. Няма награда, някакси ще я преживея. Така, магазин. Супер. Да видим има нещо хубаво в магазина. Може би някой от новите армори. Този армора в Cold искам да го видя. Ако имам нещо, което слова таргетите, които ме удрят. Това ще е страх. Така, да видим. Бай. Helm of Reflection. Всеки път, когато успея да контратакувам рейнджд атака, правя експлозия около себе си. Това е силно. Това е яко. Но нямам кулдауни в момента, тъй че не ми трябва. Нещо за продаване. Имам брадвата. Предполагам, че ще я продам, просто защото ми трябва. Единия пръстен, дали не го продам да си купя. Колко полезен е този пръстен? Когато си хилн друг, получаваме едно гол. Това е готино. Това няма смисъл да го продам за 4, защото ще извадя повече от него. Това ако го продам за 3, мога да си купя каската, което ми се струва добре. Пък се хилвам достатъчно добре с блесинга. Предполагам, ще го продам. Да си купим тази каска. Изглежда силна. A coarse defense, but a valuable one nonetheless. Плюс има рейнджд мишки, тъй че мисля, че ще има приложение. Мисля, че се заслужава да продадем онзи пръстен. Hitch-a-ride. Хайде да скачим. Better than trudging along a muddy road. Certainly. Да видим. Кофър да прист, това е магазин, тъй че няма смисъл да влизаме, защото току-що изхарчихме целия год, който имахме. Амбуш. Засада. Две монстър карти. The novelty must wear thin on subsequent travels. Ще се справим. Така, този път знам как мишките работят. Имаме рейнджд мишки тук. Тъй, че да се пробваме да видим тази експлозия. А не, само мелеса. Странно. Тези имаха щитове, забравих. Той тези мишки, като хел мишките, тези също имат онази атака, която не може да бъде блокирана. Допускаме щитите там. Оп. Така, онази умря, да бягаме от това. Тази умря, супер. 0 демидж. Това беше добре. Така. Да се пробваме да ги убием. Крайната карта не я искаме, значи тази е безопасна. 3 гейм карти. Една купмент карта. Дай ми армора. Тази каска не я искам, другата е по-хубава. Really? Is that what you're going to do? Да, наистина ще направя това. И с храната сме уредени до края на света. A crucible to heat and purify the flawed metal. Ковачница. You, in this case. A challenge for you, and a token if you succeed. Да видим. Нека влезем в... Това е като арена. Хайде да влезем в арената, искам да видя. Водихме в първата арена. Да си избера внимателно противника. Залагам на теб. Окей. Добър избор. Да вземем дъст, просто най-лесни си. Щом залага на нас, пича разчита на нас. Плюс сигурно ще даде част от залога. Така е било в средновековието, са ни казвали. Оп. Ами, нали не може да изпаднем от това, защото долу има шипове и би било много лошо да изпаднем. Малко искам да пробвам. Така.
оселях първия рунд, сега направи го пак. Тълпата ме чака. Айде ще вземем 4, защо не? Да направим шоуто. Много силно се изкушавам да пробвам да стъпя малко в страни. Оу. Не се. Не се. Просто да ги прегазим. Това стрели ли са? Мога тях да ги изкарвам извън арената със сигурност. Какво ме удре? Ей, те вече имат ножове за хвърляне, това го забравих. Оп. Рефлектираме. Да, видях малката експлозия. Да. Назад. Не на мен тези. Бум! Изи. Добре, да поех малко демиджа, ама. Още свиквам на новите механики. Още свиквам на играта като цяло. Така, 4 Gold Gain карти и токена е мой. Дайте този Gold. Има поп на този етаж, който не знам колко интересен ми е. Your prize. Дали има нещо хубаво в този поп? Имаме храната, затова да отидем да проверим. Така. Плюс хилнахме се на максимум. Да видим какво има. Попът... Поповете махат ли кърсове? Интересно ми е. Remove curses. 120. То това кърс не пречи. Sell items. Това мога да продавам за 7, не ми трябва чак толкова да го продавам. Buy blessings. Оу! Така, всяко убийство с брадвани хилва за 3, ние сме с чук. Токсичната кръв, която има шанс да отрови нападатели. Така... Рефлект за Undead. Да си взем ли рефлект за Undead? За скълове, да. За черепчетата. Или токсичната кръв. Токсичната кръв, защото все пак грана срещу мишките. Very nice indeed. Искам да изляза? Да, искам да изляза. Да видим този господин Jack of Plague. Какво има за нас подготвено? Не мога да фармя Крусибъла. Ооо. Изглежда притеснително. Белия съвет. We play for a token now. Нещо трябва да бъде направено. Те взеха цялата ни храна и злато. Никой не иска да се изправи срещу тях. Това са магиосниците, че не знам колко добра идея е да се бия срещу... Абе, какви сте вие? They went that way, not an hour ago. Значи отишли са натам преди по-малко от час. Аре да ги настигнем. Ще ходим да се бием с тях. 2 монстър карти. We meet the Jack Jack of again. Dust и Queen of Dust. Did you think him done before? Oh, no. Окей, 2 боса, никакъв Shuffle проблем. back into the deck Никакъв to rise проблем. again to the top. As Арбалет пак ли е тук? Уф! Теб не те видях. Да бягаме. Този арбалет искам... Този арбалет искам да си почине. Не! Оп! Ето е малката експлозийка. Върши си работа. Нямам време да реагирам на това. Този арбалет трябва да се тъби. Ю! Окей, успях да изтика това, успях да изтегна втората атака. Това са 4 атаки, добре. В момента се опитваме да рефлектваме колкото можем рейнджд атаки за малките експлозии. Полезни са. Това не мога да го дочна. Това успях. Така, кю. Сега. И тези капани ще са ми края. Само 2 боса останаха. Ой! 2, 3, 4. Ти! Смърт! Сега! Бягай! Това беше много лошо комбо. О, на 25 кръв съм, но успях. Белия съвет умря.
онзи блесинг плюс храна, мога само да обиколя няколко пъти картите и съм на пълна кръв. Тези бандити няма да ви притесняват повече, казвам на селяните, и те се радват и ми дават неща. Само токена на картата. Да, взели са ви цялото злато и храна има в този момент. Поне някой меч, нещо. Жалко. По 12 хелт. Супер. Така. Още веднъж. И на пълна кръв сме. An expedition. Може би трябваше... Press on. Страх ми беше това да не беше боса и исках да вляза на пълна кръв. Hush. Can you hear the way his claws scratch the tiles? Дали чувам как драска по плочките? Това ма е подсказка, че е на този етаж. Плъхове. Now you begin to trespass upon the Ratmen's hunting grounds. Окей, може би не е на този етаж. Шекери на чумата. Айде, бой директно! А така, замеряйте ме. Обещавам, че е много добра идея. Само да няма от онези бомбардировки, точно тези. Вие трябва да умрете. Това не се доджва. Бум. Този е мъртъв. Назад. Бягаме. Този трябва да умре. Този е мъртъв. Този се изчисти и бум. Неприятни са плъховете. Ще намери ли нещо от тях? Давате ли рeward? Една фудгейн карта. Точно това ми трябва в момента. 5 храна. Аз съм оправен до края на играта. Нападение от бандити, никакъв проблем. Една монстър карта, 3 бандита. Никакъв проблем. Аз вече почвам да скипвам анимациите. Не, до сега не съм го правил, но... Просто да не губим време в анимации. Вече сме ги виждали. Да. Бум. Контрата. Вече секунда, че изпуснах. Тази. На място. Тук не знам как да изпусна. Но един удар може да си позволим. Не сме на 25 кръв този път, тъй че всичко е наред. Пистола ми скърца. Една гейн карта. Още 3 храна. Некои карти ще се да радва. Ядосана тълпа. So quick to anger. That's what makes them a mob, really. Да видим. Не съм сигурен как да прочита, обаче се доближавам до село на име Вихебурн. Не знам. Ядосна тълпа от селяни марширува. Да им дам половината си храна. Пуховете ни ядат цялата храна. Гладуваме. Искаме храна. Ами ако помолите, може и да стане, ама... Не. Опитвам се да ги питам защо нямат храна и да обяснят защо имат причина да ме нападат. Заобикалят ме, докато говоря. Плебей. Искам да ги избия всички. Мисля, че тази карта е съкъса. Не, това е фея. Сериозно. Не ми оставиха храна. The deeper you go, the greater the risk of starvation. Wow. Once the Ratmen begin to creep towards the edge of the town, anger follows shortly behind. Да бягаме. Окей, бягането очевидно има по-добър шанс. Това е съксес. Супер. И избягахме им. Много гнусни тези плебеи селени. Докато спим в Spirits гората... roaming the darkness. With the struggles, the boundaries are weaker than they've ever been. Докато спим в гората, внезапно се събуждаме от глас, който казва името ни. Виждаме прозрачен, човекоподобен дух, който тича към нас. Бързо се изправяме на крака и хващаме оръжие. Духът спира и сигнализира с ръце, че няма намерение да ни удря. Гласа казва: вече ли ме забрави?
Това място вече ли те поквари толкова много? Има ли какво да губим? Да свалим ли оръжието или да нападнем призрака? Да кажем, че е бившата му. Не би трябвало да съм тук. Страхувам се, че неговите слуги вече знаят, че съм тук. За кратък момент бледия призрак ни поглежда в очите и изглежда позната. Моля те се, прибери скоро. Както мигаме, духа го няма, а в краката ни има храна. Торба с храна. Една фудгейм карта. Точно това ми трябваше. Благодаря ти, призраке. Благодаря ти, бившата. Не си чак толкова гадна. Пътуващ мейдж. Имам 6 голд. Да се доближим да видим всяко парченце храна има значение в момента. Едно май се продаваше за 4. Нека проверим. Едно за 6. Взимаме, нямаме избор. Пък и по-добре да нямаме голд. Имаме кърс все пак. Гущерите поемат двоен демидж. И гущери ли има в тази игра? Dragon Ring. Интересно. Нещо за продаване да имаме. Това за 10 можем. Но за сега не мисля, че има полза. Ако беше за 12 имаше полза, защото можеш още 2 храна да си купим. Мейджовете са скъперници с храната. Окей, да видим. Ето го боса. Валето на чумата. На първа... На пълна кръв съм, тъй че нямам проблеми да се сбия с него. Добре, като се чувствам 4 плъха. Освен това, айде. Покажи се, душа. Мелеси, най-вероятно имаш атаки, които не се доджват, най-вероятно боли от теб, но сега ще видим. Директно трябва да се набия в меле. И така, малката експлозии, абюз. Оп. Искам рейнджовете да ги избия в началото още. И те бомбардировки. Спри с бомбардировките. Искам да стигна до теб. Браво! Оп! Няма да ме удряш. Само този ли остана? Само шефеца остана. Айде. Добре, това как не те оцели? Искам да видя колко атаки имаш. 3, 4, 5, 6... Окей. Това беше лесно. Аз тук се опитвам да мисля тежките стратегии. The queens and kings of the rat kind have lost a child here today. Да губят, бе, да не ми се беше отдървил. Here is your token. Well done. For slaughter, your reward. Така, плитката на косата. Господин Лионел 2. Ще ловим Минотавър. Така, Devil's Wager. За това, че се бихме с слугите на дявола, сега изглежда, му залагаме пари на CSGO скинове или не знам. Пари на CSGO мачове, де. Плъхове. За това, че влязохме в подземния свят. Алисия от долния свят. Окей, добър референс. Браво, Defiant Studios. С това, че оцеляхме арената. Армори. Дроу 2 избираме си едната. Ядосана жена и... Благороден търговец. Заем. Интересно, нови карти. Тук за малко да умрем, помня този символ. Затова, че чупихме от бой бандитите, имаме още един White Council. Белия съвет 2. Сега ще бием мейджове, май.
За това, че бях мил с призрака, Asleep in the Inn, докато спим в кръчмата. За това, че убихме валето на пъховете. Краля на пясъка. Карнивала на дявола. Героя на Ембъртаун и избиване на мишките. Това ми харесва как звучи. Scorching Zeal, което изглежда като чук и бързъркър армор. Интересно. Това пак е за плъховете, мисля. Тук получаваме Ратмен Хънтинг. Мерси. Много ми харесват тези карти, капа. Come, play. I do not want to just sit here. Да, обаче ще седиш Look там. at the cards you have earned. Now we have enough to begin a real game. Много ще говорим, май. Да, обаче този път ще седиш там, защото сега, след този епизод, аз спирам да записвам и докато е излязъл третия епизод, хората ще ми казват какво да избирам като трудност на играта. Коя спецификация да избера, което ми напомня, изберете ми спецификация, нещо интересно, нещо, което ви се стори интересно, обяснете. Защо ви се е сторило интересно? Може и в този епизод, най-вероятно ще записвам петия, след излизането на четвъртия и така. Ако ви е харесало, оставете един лайк. Аз бях Doom Calibur и ще се видим скоро.